Здравейте на всички, аз съм TetNotFound и добре дошли на пети епизод от поредицата ми на GTA 3. Ако искате да видите още видеа на GTA 3, оставете един лайк на този клип и ако сте нови в канала, се абонирайте и спуснете камбанката, за да не ги изпуснете. Сега ви пожелавам приятно гледане. Така, нека видим какво са ни подготвили на другия брак. We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's Yakuza. Family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times. Oh, Asuka, you've got a massager. That's not a massager. Ясно, ще го саботираме. Калашник! Тук има калашник! Да, къде е калашник? Колко? Наложи се някак. Този полицай ще ми направи ли проблем, че да държа калашник? Коя е моята кола? Тая е моята кола. Как да стигна сега до там? Трябва да скача на този път над мене, нали? Или не трябва? Не успях да се размина. Трябва да стигна преди той да стигне клуба. Тоест, трябва да давам мръсната газ на лодката, след което трябва да не потъвам, защото не мога да плувам. Така, спри! Стой, добре. Малко напред, малко, лекичко. Да, стоп! Бързо, прескочи. О, успях! Не! О! Жив съм! Как съм жив? Аз бях скамнат и после играта махна скама. Какво става? Не мога да изляза. Бързо! Добре. Стига съм скачал. Сега, откъде трябва да се намеря кола? Как трябва да стигна до там на време? Няма как да стигна на време. Трябва ми кола спешно. Бързо. Скачай. Бягай колкото можеш. Не стига стреля. Бягай. Просто бягай. Сега, клубът е на другата улица. Аз защо си мислех, че съм на правилната улица? Маля, те вече ма разстрелват. Та! Клубът е ето тук в дясно. Тоест аз ще спра ето тук. Ще застана с моят снайпер ето тук. И никой няма да ме забележи как съм застанал и съм си отворил мерника да ги гледам. Какво се стана? Така. Уй, чакай! Не бе! Пич, но ингри! Аз друг човек съм дошъл да убия. Убий го с батата! Съсипи го! Нищо, че е умрял! Давай, докато не мърда! Айде, така. Та, повтаряме плана. Седим с снайпера и те изобщо няма да ни забележат как съм скопнал в тях. Гениален план. Бега! О, е, сега ги съсипах. Къде ми е таргета? You have been spotted? Абе, не съм бил спотнат. Майко, гръбни ги всичките! Уу! Аре, още една и тук е те да пуснем за този дете зад мене. Айде, лека бълък. Той аз умрях. Добре. Измислихме го. Ще го измислих. Тук има пакет! О, коката. Само че, като се извадя снайпера... Май трябва да се кача на това гълче. Как трябва да се кача на това гълче? Аха, добре, идеално. Кекс клуб. Той ще излезе ли? Мале, спекал съм. Не знам колко силно трябва да ги метна. Мога ли да го цапна с снайпера бързо? Easy boys, easy! Елементарно ми е, майко, много добре. Мале, какво стана? Мале, малко се спънах. Следващата ми си я моля. Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji. Asuka has a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk. Just like Kenji.
Always trying to play with my toys. My police source indicates that the FBI has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup. Сега полицай трябва да убивам. Хубав е живот. Къде са? Някъде пред мене трябва да са. Не ги виждам, не ги виждам. Аха, ясно. Не мога да зумна. Така. Първите двама приключиха курса доста бързо. Аха, има човек. Защо? Защо? Не, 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 Майя, фейлнах тая мисия. Не, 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 не. Не бях аз. Не бях аз, объркали се човека. Мале, тая линейка как си хиша мазгаза, видях ти ли уж помага на хората, ама друг път. Уу, тук са доста. Ма, къде са те, бе? На покрива ли са или тук е те? Чакай сега, къде са, как ме спотнаха? Нищо не разбрах. Къде са тия? What? Какво? Аха, те са по етажите. О, ама аз как да ги фана? Не ме пускай. Кажи ми, че мога го прескоча, не мога го прескоча, знаете ли какво? Вадим снайпера. И се мъчим да ги разцъкаме. Добре. Не, не го виждам. Не, не, не става нещо номера. Защо така? Аре прескочи, бе, аре прескочи, бе. Е, няма да се бия с куки. Тос, да не ме фаниш, ще стане проблем. Абе, не ме гони, бе. Аф. Прескочих. Добре. Как те разкача нагоре? Тук през мола трябва да мина. Давай, газ, газ, газкул, газкул. Защо нямам спринт? Защо нямам спринт? От този гъл, дали ще мога ги цапна? Чакайте сега, тук се качвам. Мале, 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 мале. Мале, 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 мале. О, е тук нагоре още, да, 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 да. Добре, измислихме го, измислихме го. Къде сте, майко? Айде лека бълъци. Айде лека бълъци. Казах умри! Елементарно. Ой, куките спряха малко над. Ох, ой, хеликоптер се намерих. Мога ли да летя си той? Свърчкоптера. Е, бати, тъпто не мога да летя свърчкоптера. Ама тук имаме нещо к. Тук има някъде мисия. То с нещо са дъха, ама набързо се тръгна. My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a Gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point. Те с куки още не са спрелисираните. Или всъщност не са куки, а точно куки са лад. Стила копкар! Ха! Ха! Не мисля, че е трудно да открадна кола. Ма, аз тая битка нещо я губя. Той е рикоил, няма как да му свикна. Така. Стила копкар. Ейтбол. Аха, ехе, цели три. Три звезди ме горят. А, от тук как се излиза, лад? А, от тук ли се излиза? Не, не се излиза от тук. Стига, бе, хеликоптера ма гони. Мако, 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 мако. Тук горе трябва да скача, нали така? Да! О, боже мой, къде е било през цялото време? Ето тук влизам. Цак! И куките ма губят! Загубиха, ма някак!
Не са ме загубили, ама вече имам бомба. И трябва да внимавам. Да не гръм... Остана, бе! Ех, е, те с кашони ме спряха. Смятай, човек. Кашоните в тая игра са overpowered. Оле, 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 го напапак. Дай, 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 газ, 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 газ. Тук ли е входа? Нямам с никаква идея. Май не е тук входа. Ще ми отворят ли вратата? Отвориха ми вратата. Така. Тук някой го бият. Не се интересувам точно какво става. Сега. Активираме бомбата и бягаме! Подгониха ма. Чакай малко, you let the honor with the heckos, we must be protected him. Оу, ши, трябваше да взема някой. Къде той е? Ари идвай! Ари идвай! Ари ма! Къде си? Ари бе! Ари бе! Ари бе! Поправи тос! А, се тръгвам без него, брат. Как да го протекна, като той сам не ще да се протекне? Моля те, не се обръщай. Моля те, само не се обръщай. Моля те, защо се обърна? Пах ти тъпата игра, честно. Заклеям се. Защо няма други кули? Какъв е шанса да няма други кули, брато? Е, не. Е, не. Умря ли той? Жив ли е? Трябва да преместя колата ли? Какво става? Качвай се! Не падай долу! Качи се! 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 Давай! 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 Бягай! Някой убрал банката май. Не, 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 без фалове. Без фалове. Къде се качих? Аз трябва да съм някъде долу. От към Оля слаза. Добре. Върза, върза, върза. Тук трябва да се кача някъде. От къде трябва да мина? Къде е за респрейване? Нагоре етаж е някъде. Без да гърмим, без да гърмим, така. Да, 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 и ето тук ли е? Какво? You don't need to open that pot. Защо? Ами тук? No parking. Не, това е обикновен гараж. Ами ето тук. Никъде не искат да ме пуснат. Какво правим? Аз не мога ги загубя. Ето трябва да се качим, ето е там горе. След което трябва да влезем е тук и всичко е точно. Избягахме им. GG. Нула звезди. Е, елементарна мисия. Не виждам защо някой би се затруднил на тази елементарна мисия. Карахме го. То се казва нещо, нищо не му разбрах. Mission Pass. 30 бона. Смятай.